Привет, здравейте отново от мене. Едно кратко видео, с което ще се опитам да дам малко стойност на колегите, които се занимават с продажба на картини. Това, за което ще говоря е защо е много добра идея да правите сертификат към всяка ваша картина, който да върви един вид с нея. Основната причина, значи те за мен са две основните причини. Едната е, че давате допълнителна стойност. Това дето всеки път го говоря. Повечето хора не очакват, нали, такова нещо да има с картината, те като го видят, първо е много професионално. Нали, ще разгледам какво е добре да съдържа сертификата и каква е разликата с тези сертификати, които се издаваха преди, когато картина, нали, трябва да напусне държавата. Това е съвсем друго нещо. Значи този сертификат просто носи нещо като визитка на самата творба. Носи информация за заглавие, техника, размер, дата на създаване, автор, координати към автора. Нали, хубаво да има подпис, печат, нали, да не е нещо абсолютно принтирано, нали, без никаква, как да се изразя, без нищо ръчно върху него. Сега това не е някакъв документ реално. Това е просто, както се изразих, нещо като визитна картичка към картината. Нали, хубаво е да има снимка на картината, другите неща вече ги казах. Да изглежда красиво. Имам на сайта ми статия, даже две статии, какво точно трябва да съдържа сертификата на картината, как може да се направите. Нали? Не е задължително да ви ги прави дизайнер, може да е една обикновена програма, просто да наложите някакъв фон, да сложите снимката на картината, да попълните, нали, нужната информация и след това нещо просто го разпечатвате. Сега хубаво е да е на някакъв картон. Може картон да не е чисто бял, може да е с някакъв перлен ефект. Нали, да не е на най-обикновен лист А4, защото не е много професионално. И съответно в някакво готино такова прозрачно джобче лъскаво. И слагате отзад при картината. Повярвайте ми, значи не е нещо кой знае какво. Там запечат колко цента на един сертификат ще ви излиза, но дава изключително голяма добавена стойност на клиентите. Това беше втората причина, нали, че към картината има много, като има сертификати, цялата информация за творбата върви заедно с картината. Значи, мен са ми звъняли стотици пъти някакви хора, намерили някаква картина, ама на кой автор била, колко струвала, някакви такива глупости, направо ми става лошо, често казвам. Някой като ми звъни, особено пък ако ме събудих по чуден ден с някакви такива въпроси. След време хората се чуят как се казва картината, кой я е рисувал, защото сега по един подпис, много зависи от подписа, може да не се разбере. Сега примерно аз се подписвам Д. Петров, може да е Добри Петров, може да е всякакъв Петров, Данчо Петров и т.н. Хората да си имат този сертификат, където да пише какво е, що е, техника каква е, не всеки разбира, прави разлика между акрил, масло и така нататък. И те не са длъжни по крайна сметка по клиентите, нали, от всичко да разбират. Те си купуват, нали, произведение на изкуство, което ги грабнал първоначално. И е този бонус, нали, един сертификат, който те не очакват, е добре дошъл с цялата информация за картината, така че ако картината смени собственика си, винаги може да се установи, нали, кой е автора, каква е техниката и така нататък. Понеже има много случаи, даже хора, където имат принтови някакви репродукции и си мислят, че са оригинални картини, това е по-скоро за друго видео. Общо взето това е, значи има в Арт Академията има
специално видео, където показвам на PowerPoint. Това е бързия начин как може да се направи сертификат. А и тук е много важно, значи като направите веднъж сертификата там на която програма си ползвате, запазвате файла и после само променяте снимката на картината и съответно заглавие, размери и такива работи. Няма нужда всеки път да почвате от нулата. Много е лесно, просто в началото отнема малко време, даже ако искате може преспокойно да платите на някой да ви направи един шаблон. Инсталирате си програмата, той ви казва, нали, как да променяте, нали, снимката и там е инфото за картината и толкова. Надявам се тая идея ви е полезна, може да ви се струва, че не е толкова важно, ама повярвайте ми, хората клиентите обръщат огромно внимание на това. Този сертификат, който говорих където за изнасяне на картина извън граница, това е съвсем друго. Там издава се от комисия. Не знам си какво това нещо отпадна вече само с декларация, то беше пълна глупост. Това нещо. Има и за това статия на сайта. Това е накратко. До петък е намалението на Арт Академията и на отделните модули от курса. Това за сертификата е в последния модул маркетинг, където са точно как да се снима картината, да се обработи, как да се достигне до повече хора онлайн, сертификати и такива работи, как да се опакова, как да се представи на клиентите, счетоводни аспекти разни съм разгледал. Това е. Чао на всички и до следващата картина или видео. Живи и здрави!